Здравейте, сабскрайбери на Смага Кинг! За мен е удоволствие да продължаваме нашата кампания в Far Cry Primal, този праисторически свят. Както ви обещах, в този епизод ще търсиме пещерни мечки, което наистина е едно пословично занятие, което трябва да направим. Но преди това, нека да намерим и да помогнем на нашите Уенха приятели. Знам, че е хард, но ако не ние, кой друг би могъл? Сега виждате тази синя зона. Опа! Crouching Bear Cave. Възможно ли е? Наистина, възможно ли е? В тази пещера, която и се казва Меча пещера, клечаща Меча пещера, да се окаже, че наистина има пещера мечка. Приятели, в момента ловуваме най-страшният хищник на севера, където дори и съблезъбите, с изключение на моя смелчага, не смеят да виреят. Трябва да сме много внимателни, защото пещерната мечка може да успее да ме уби преди да се умея да я опитомя. Истина, много велико животно. Тигърче, пази ми гърба. Сега тази зона е маркирана като синя, защото вътре има... Ето тук някъде се намира, мисля. Има съкровище, заровено от нашите Уенха приятели, ама не е това. Не, то е... Те са като гривнички, които трябва да вземеме. Използвам хищническото зрение на ловеца всъщност, за да успеем да ги намерим тези неща. Значи наистина трудно се локализира подобна гривна. Трудничко е, но ние сме истински съгледвачи и познавачи на тази земя. Така че дори да не успеем сега, ще се върнем и ще ги вземем някой друг път. Хубаво е да се взима, че отдават бонус точки, но наистина не ги виждам в момента. Добре, няма да се притеснявате, приятели. Оп, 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 не, искам да падам. Аре, приятел, друго си да ядеш се без зъб. Отиваме да спасиме нашите Уенха приятели. А може би това е пещерата. Ето го, това е Уенха. Той ще ни каже къде да отиваме. Сакуи! Сакуи! Добре ли си, да? Миш нар удам хахинача. Миш вада удрам драмам. Удам са довекли на един съпруг. О, те са убили гигантският елен! Един от гигантските елени. Значи мъжа и наистина не е кой да е. А добър войник и овец. Трябва да го спасиме. Съблезъбче. Отиваме да помогнем на мъжът на тази жена. Тя ни го е маркирала квеста на картата някъде. Ама къде го е маркирала и тя не знае. Добре, този квест е по-дълъг, ще го правим в продължение на няколко епизода явно, защото трябва да се претърсва цяла територия и така нататък, което няма да е толкова лесно. Затова отиваме при пещерната мечка, приятели. Ние се намираме тук, също са и тази шина е най-близко. Маркираме я и отиваме да яздаме до нея. Там между другото е гигантска бухалка. Тя се използва с две ръце. Войнат, за който ви разказвах в миналия епизод, той ми каза как да се направи, ми научи как да я използвам. Наистина е много полезна, много силна, мята се и може да се направи стабилен хедшот. Сега отиваме да намерим пещерната мечка.
наистина е много студено. Добре, че има добър кожух. Тук има мамути. Пещерните мечки някои са били изключително страшни. Много огромни зверове. И било много трудно на пещерните хора да се справят с тях. Нещо мърда. Нещо ме... Ето ги, удам. Да ги избием. Играм и смазам това. О, да. Добра бухалка, бац. Днес. Пази да не се занимаваш с тигра на Смага Кинг. Добре. Мечката трябва да се намира на 350 метра от тука. Това са нови територии за мене. Бовец! Как ревеш! Още ли удъмчета? Не ни видях! Много добър тендем сме с този мой тигър. Тук видях някаква мечка, обаче мисля, че беше малка. Така че продължаваме към търсенето на гигантския звяр. Мой човек е това. Там ще отидем после. Нека само намерим мечката. Ще ми е голям мерак. Няма да съм доста ще игърче. Ух, то се изпърдя. Брех тази гигантска мечка къде да се крие. Е, тук някъде трябва да е. Добре, приятели. А, защо не може да викам особата? А, може би, защото съм на живот покачен. Но, няма да се досваш. Ти си по-див от стария съблизъб, защото си машкар. Стария съблизъб беше женски. Няма да се плашиш. Сега, приятели, да намерим гигантската мечка. Тя живее в тази долина. Това са еленчета. Виждате как се тагват с последния апгрейд в зеленичко, защото са тревопаснички. Сега да намерим звяра. Тук има още тревопасни. Къде ли се крие тази мечка? Може да е напуснала леговището си? Виждаме и камъни. Най-вероятно тази мечка напуснала леговището си в търсене на по-голям дивеч, защото тя е твърде голяма и много трудно ловува малките животни. За сметка на това обаче се справя много добре с малки момучета, които майките не ги пазят. Да. Не е тука, приятели. Но няма да се притеснявате. Ние ще я намериме и ще я опитомиме, защото Смага Кинг ви е казал, че това е целта на днешния епизод. Добре. Използвам си Fast Travel станцията. Тук не успяхме да намерим звяра. Ще отидем да пробваме късмета си ето тук. Преместваме се. Ще го намерим. Това наистина е легендарен хищник, приятели, който много се крие. Аз това ви казах, че той живее изолирано. И трудно може да го намерим. Но аз и моят съблезъб сме отлични ловци. И нищо не ни обягва. Това има някакво събитие. Оранжевото ромче. Ще му да спасиме нещо.
Help the Wenka fight off the invaders. Супер. Има някакви хора, които инвазират. Има да се бием заедно с тях. Да, този бе изпапкан. Това са моите приятели Уенха. Вече ме познават, съм такар. Добре, става нощ. Може би през нощта ме пещерните мечки ще ги намериме. Или пък не. Отиваме до тази местност. Да видим какво е и ако трябва ще преспиме там. За да намерим тези зверове. През нощта излизат различни хищници. Ух. А! Да се опитаме ли да ловим Елен? Да, аз мисля, че още не е добра идея. Не сме достатъчно силни. Следи ми какво има там. Искаме да спасим Уен. А виждате вълците как гонят Елена. Какво ли стане? Съм много, може да го убият. О, пряпочи. Не си си объркал никак. Добре. А! Яви ме. О, обезглавена е. Ще намерим следи сега. Убийците. Които трябва да се платят. Опс, тигърче. Тигърче, направи място за своят кинг, смага. А ти си главен мили човек, затова така идваш. Добре, лапи нам пране. Хайде. Хапай. Довец. По-добре си ми. Вървиме по следите на убийците на тези Уенха. Сигурно са пак неприятните удам, които са много, много жестоки варвари. Направо ще се насъскам тигра срещу тях. Интересно, това вълци ли са? Какво ми липсата си направи? А, животинска кожа. Тигърче? Не е нужда от животинска кожа. Вау. Супер. Виждате колко някакво наистина хората така си набавили всичко, което ми било необходимо. Стрели, но удам. Ранили са Уенха с тях. Идем да видим кой ги направил. Ми си копия, което наистина ми е любимото оръжие. Пардя. Или черен ягуар. Какво беше това животно? Радим. Ами как не знам какво беше. Я искам и тука. Опитам да опитам я.
Jaguar, дам наш мат. Да, ти си леопард, мисля. Но си дих, а? Привет. А, ти видим. Леопард! Yes! Вече има леопард. А, какъв си бил? Той е перфектен хищник за нападане в засада. Но, все пак, аз също, може би като вас, предпочитам неговият голям брат Зъблезъба. Арават се! Сега се върнем към преследването на Удън. Ти си ми любимица, да. Били са някой тук? Уенха. Хайва Удам Шаш Абакас. Удам ми отрязал главите. О, голяма грешка, Удам. Последната грешка, която ще направите. Убийците ми някъде наблизо. Съблезък, че не гори. Ето право. Бих ми ги. Браво, тигър. Добре. Успяхме. Става ден. Тигърче, време да се завършим квеста с пещерната мечка. Скачваме се горе. Отиваме на лов, приятели, както ви обещах, да намериме пещерна мечка. Маркираме си на картата територията, където витаят те. Ето. Отиваме да яздим до там. Надявам се този път да намериме. Виждате колко е далече. Докато стигаме до там, вече ще изгрява слънцето съвсем. И ще успеем да имаме нов хищник. Върховен хищник. Тази северна област. Той е мой. Фейче. Много обичам като ги мачкаме. Голямо удоволствие. Малко така неразумно си хива копията, но си ги взимаме от тях. Много обичам копия. Много. Много, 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 много. О, сори, приятел. Не се плаша. Просто аз съм върховният хищник тук. Виждате колко по-удобно, когато се язди. Наистина е феноменално. Преживяване. стъпки. Така са се измервали хората някакво разстоянието. Съвсем разбираемо. Наистина искам да попаднем на този легендарен звяр, за да видите колко е страшен. Не съм сигурен, но им чувство, че трябва такъв звяр пред нас. Тигър, стоиш тук. Мисля, това е. Хора, стискайте палци. Имаме само една бейт. Ако не стане с нея, сме трупове. Върва клекнал. Тук имаме мути.
Обикновено пещерните мечки живеят до мамути. Мисля, че е пещера мечка. Всичките палци. Хайгуар, дам наш магам. Виждате колко е масивна. Огромна е! Хора, вече имаме пещерна мечка. Гигантска е! И е страхотно бърза. Отиваме да я пробваме веднага. Мечо, накажи го. Искам да видя. Тя просто го сплеска. Погледнете! Я сплеска и този. С един удар на лапата. Буквално както било някога. Кой други? Мечо, накажи го. О, велика е! Огромна е, хора! Мечо, това е за тебе. Храна. Не, от мен, от мен. Не, не яш човек. Браво, бе. Виждате, те могат сами да се лекуват, като ядат от жертвите. Виждате ли как се хилва? Колосален звяр. Да, да ти дам храна, мога. Ето, това хубаво месо от животно. А ти си още гладна. Пещерна мечка, хора. Огромна е. Не мога ли да язда пещерна мечка? Яла. Не ми искаше да мога да язда пещерна мечка. Може би е наистина прекалено голяма за яздене. Уникален хищник. Уникален хищник. Виждате колко е як. Нали хубавец? Good beast. Си много голямо, бе. Значи този хищник, той не ловува под прикритие от засади. Той привлича вниманието веднага, когато напада. И много удобен, когато се инвазират стабилни крепости. Върховен хищник, наистина. Много голямо животно. Добре, фенове, много ви благодаря за този епизод. Беше голямо удоволствие за мен да го споделя с вас. В следващия епизод ще правим нещо по-яко. Даже от ловуването на пещерна мечка. Защото ние не я ловувахме, всъщност искахме да я опитомиме. Много ви благодаря, че бяхте с мен. Лайкнете, коментирайте и... Това черен лъв. А, имам си такъв. Мечката искам трошки бецки ягъде да видя какво ще направим. Вижте колко по-огромна е. Но е бавничка. В смисъл бърза е, но... Не мисля, че е достатъчно бърза. Добре, бърза е. Мечо, имаме компания. Да ги сплескаме. Аз ще сплескам другия. Страхотен екип сме, признавам си. Много, много ми харесваш. Много си готин. Ти ще хапнеш, като гледам. Добре, супер. До други фенове. От Smile King имате пожелание за един страхотен ден. Аз ще опитам да се кача на този мамут. Защото мисля, че е малък. Чакай, бебе. Добре, щом се качвам на мамут, това да мога и на мечки да се качвам. Добре. Добре, фенове. Пожелавам ви страхотен ден. Чао, чао!